Какво коментира премиерът Борисов за парламента, правителството и развитието на държавата? Колегата, политик Слави Три. Не чувам. Дай си поема отговорност. Затова най-колегиално да моля да почнат да си правят състава на правителството, мнозинството, бивши председател на парламента, на комисиите. В болница Свети Иван Рилски в София заработи първият специализиран кабинет за вакцинация срещу COVID за хора над 65 години. В момента имунизацията е с AstraZeneca. Amnesty International обвини Русия, че бавно убива Алексей Навални. Кремъл отхвърля обвиненията. Това по света и у нас на обяд. Добър ден! Лидерът на ГЕРБ ще предложи състав на нов кабинет, който по думите му най-вероятно няма да бъде гласуван. Бойко Борисов съобщи новината пред министрите на днешното онлайн правителствено заседание. Затова втората политическа сила, тази на Слави Трифонов, трябва да е готова с предложение за министри и председател на Народното събрание и да не бяга от отговорност, заяви още премиерът. От нови избори смисъл има само ако са за Великонародно събрание, е позицията на Борисов. От Министерския съвет на живо включваме Ирина Цонева с още информация. Здравей, Ирина! Добър ден, безспорен успех и убедителна пета поредна победа на парламентарен вод. С тези две неща Бойко Борисов поздрави днес министрите и ГЕРБ. Съжали, че досегашните му партньори от патриотичните формации са останали извън парламента. Подчерта, че е победил не с един, не с два, а с цели 10%, но понеже, цитирам, опонентите му били много гласовити, от ГЕРБ не може ли да се зарадват на победата. С чест и гордост можело да се каже, че до момента правителството и управляващите са изпълнили абсолютно всички поети ангажименти, и то в условията на тежка пандемична криза. Вижте още. Заради първото място, което народът отново отреди на ГЕРБ, Борисов заяви, че е дължен да предложи вариант за управление, който от всичко чуто обаче едва ли щял да бъде прият. Тук нататъка, с над половин милион избиратели, колегата, политик Слави Трифонов, трябва да издай си поема отговорност. Дали е първи или втори случай, няма никакво значение. Ние ще предложиме, те няма да го изберат, и ще дойде той наред. Затова най-колегиално го моля да почнат да си правят състава на правителството, мнозинството, кой ще е председател на парламента, на комисиите, министри, замминистри, областни управители. Това е много тежка, сложна задача. И изисква определено време. Така че да не дезертират, да не се оправдават, че не им достигат гласове, нещо повече. Ако толкова им е нужно за нещо, съм готов да имам 10 дежурни депутати, които да ги подкрепят. За него било важно да има стабилно управление, каза още Борисов, въпреки че отново прогнозира, както и в изборната нощ, че това ще прилича на кабинета Орешарски, то даже в още по-лош по думите му вариант. Прозвуча и обвинение в политическа безотговорност към партиите, които в момента говорят за нови избори в условия на неочумяла пандемия. Според Борисов, при ни нови избори и без работещ парламент, хората ще видят безотговорността и страха на опонентите му. Сега по думите му всички антигерб партии имали чудесната възможност да направят огромно мнозинство от над 200 гласа, вместо да стоят отстрани и да намират кусури. Ако не го направят, това означава, че те искат да вхвърлят държавата в хаос, искат да показват, че не са способни да управляват. И това ще, мили колеги, наши опоненти, ще ви се върне в обратен знак на изборите. Защото хората, които са казали, искаме промяна, искаме да са други, искаме да видим други как се справят. В момента са ви дали тази прекрасна възможност. Направете го! Ако толкова ги било страх, обаче Борисов припомни, че всички говорили преди за Великонародно събрание. Затова и предложи, като се събере парламента, да гласува свикване на Великонародно събрание, и то с проекта за конституция на президента Радев. Свикваме Великонародно събрание,
решаваме всички проблеми, защото там половината са мажоритарни гласове и почваме на чисто. Ето, това са варианти, които политиците би трябвало да разгледат. Протестите били лесно нещо, но някой трябвало и да работи и сега било ред на опонентите му, каза още Бойко Борисов. Правителството отпусна днес нови 46 милиона лева за допълнителни дози ваксини и осигури условия за получаване по 1000 лева на всички работещи медици на първа линия и след 30 април. Нора. Благодарите и за включването, Ирина. Анализ на изборния резултат и от Станислав Владимиров от БСП. Тежка загуба, така нарече той резултатите от вота. БСП не е уловил енергията на протеста от лятото, а опита за реформа на партията е бил лицемерен и силов. Мнението му е, че за да се премине леко през загубата, лидерът на партията Корнелия Нинова е трябвало да посочи своя наследник, да отстъпи поста, за да може бързо да бъде свикан нов конгрес на партията. Разделението на Обединени патриоти е основната причина за лошите им резултати. Така коментира вота Емил Димитров, който пое поста на министър на околната среда и водите от квотата на Патриотичната коалиция. В това си насипно състояние в момента има риск ние наистина да освободим един терен в лявото политическо пространство и там да нахлуват политически караконджули, да нахлуват популисти, антисистемни играчи, които в стремежа си да наистина да влязат във властта, ще говорят едни много красиви, хубави приказки на избирателите. И тогава не ми се мисли наистина какво предстои пред България, защото виждате, че и в мина неделята младите хора, особено активното поколение, изляза и наказа статуквото. Това е резултат от тези избори. Наказа до голяма степен партиите, които имат претенции да са системните партии. Загубихме 200 000 гласа или 250, ако прибавим всичките. Не, че тези, които влязаха в парламента, не са патриоти, но Обединени патриоти всъщност решиха едните да отстрелят другите в навечерието на изборите и накрая провалиха себе си. Умряха от рикошет. Стреляха в мъглата, умряха от рикошет. Много ме яд. 5-6 човека, които държаха да водят листи. И за да не ги делат с другото политическо формирование, в последния момент ги отрязаха. А също отрязаха себе си. От тази сутрин в болница Свети Иван Рилски в София работи първият специализиран кабинет за вакцинация срещу COVID за хора над 65 години. Днес в него ще се поставя само ваксината на AstraZeneca, но скоро се очаква той да заработи и с препаратите на Pfizer и Moderna. От болница Иван Рилски сега включваме Зоя Велинова. Зоя, здравей! Как преценяваш на място хората? Има ли хора, колебаят ли се или по-скоро са доволни, че ще се вакцинират? Добър ден! Кабинетът за вакцинация на хора над 65 години се намира тук на втория етаж, 31-ви кабинет, но няма желаещи да се вакцинират с вакцината на AstraZeneca. Ние сме тук от 2 часа, от 10 до 12 часа. Идват възрастни хора, хора над 65 години, които искат обаче да се запишат на място с другите ваксини и си тръгват. Един единствен човек дойде, който се беше решил да се вакцинира, но пък той не се беше предварително записал и докато го сваляха в другия кабинет на болницата, защото има още един такъв за масово вакциниране с AstraZeneca, той се отказа. Запитах лекарите, пиара на болницата, както и пациентите, защо толкова се страхуват от тази ваксина. Ето какво ми отговорих. Телефона непрекъснато звъни, но възрастните хора се записват за вакцинация с РНК ваксините, тези на Pfizer и на Moderna. Най-вероятно заради кампанията, която се разрази във връзка с ваксините на AstraZeneca, има отлив от тях. Поради заболяване не мога да се запиша с AstraZeneca и трябва да чакам РНК ваксини, обаче вече упорито един месец не мога да намеря пробив в системата, въпреки че лекарите ми го препоръчват. Ваксината е единственото лекарство за COVID на този етап. И като гледат броя на разболяващите се, броя на постъпващите в болницата и тежкото протичане, завършващо с фатален край, аз им препоръчвам да изберат ваксината, която в момента е налична.
Вакцинирането на хора над 65 години ще продължи тук. Работното време на кабинета е от 10 до 16 часа, но трябва предварително да сте се записали или тук на място, или да се обадите на телефоните на болница Иван Рилски. Да кажа само, че в двора навън има още един кабинет, вече го споменах. Там могат да се вакцинират всички, които желаят, които дойдат с вакцината на AstraZeneca. Неговото работно време е от 8 до 19.30. Към вас, колеги. Да, Зоя, благодаря ти за включването. Аз все пак да кажа на нашите зрители, че Европейската агенция по лекарствата точно днес трябва да се произнесе за актуализираната си оценка за ваксината на AstraZeneca. Сега към Пирогов. Живият щит срещу COVID-19. Лекарите отбелязват своя професионален празник. За разлика от друга година обаче днес медици от спешни центрове и болници запазват минута мълчание в памет на онези свои колеги, които загубиха битката с вируса. В Пирогов сега е Татяна Йорданова. Какви емоции усети сред лекарите? Татяна, как се чувстват? Здравей, Нора. Определено празникът тази година има един много по-различен, много по-дълбок смисъл. Все пак над 120 са медиците, които загубиха битката с COVID-19. Техните колеги тук в Пирогов и пред столичната спешна помощ запазиха една минута мълчание точно в 12 часа. Разбира се, в момента няма как да ги видите, защото всичките отново се върнаха към своя дълг, отново работят, за да подкрепят човешкия живот. Но какво каза професор Габровски, заместник шефът на Пирогов, чуйте сега. Всички, които дават повече здраве на хората, би трябвало да празнуват, и то най-вече, защото имат с какво да се гордеят от изминалата година. През изминалата година никой от тях не се огъна под едно много голямо бреме, остана на мястото си и смятам, че това се усети от цялото общество. Същевременно, за съжаление, не е никак време за празник. Вече повече от година сме затворени. Все още, колкото и да не се иска, ние не виждаме края на тази епидемия в краткосрочен план. И, за съжаление, констатацията от тази една последна година е, че в тази битка бяха дадени много жертви. Една година след първите случаи на загубени медици, те определено не са забравени и дори днес, тази сутрин, пред паметника в докторската градина, венци поднесе и ръководството на Медицинският университет. В този ден определено няма йерархия, няма лекари, медицински сестри, санитари, фелчери. Определено всеки може да почувства този празник и можем да кажем едно поредно благодаря за всичко, което правят за нас. Точно така, и ние в Българската национална телевизия отдаваме почит на всички български лекари. Те за нас са герои. Техническа грешка забави публикуването на данните в единния информационен портал. Част от данните са били въведени грешно и системата автоматично е спряла публикуването им. Вместо в полунощ, както обикновено, данните бяха публикувани на сайта coronavirus.bg чак сутринта около 7. 4004 са новите случаи в страната, направени са 17576 теста. Това означава, че близо 23% са положителни проби. В болница са 10355 души, от тях 755 се нуждаят от интензивни грижи. Излекувани за последните 24 часа са 2759 души, а 132 са починали от болестта. През изминалия ден са били вакцинирани 9586 души, така вече над 519600 са с поне една доза. Разследващите правят втори оглед на мястото на убийството на 46-годишния Николай Драгополов. Мъжът беше застрелян с нощи на кръстовище в София пред очите на 11-годишно дете. Разследващите работят по две основни версии за покушението. Иво Никодимов е на пряката ни линия. Здравей, Иво, какво са установили разследващите? Добър ден. Това, което е ясно до момента, е, че човекът, който е застрелял Дългополов, е следил жертвата си близо 4 часа. Крил се е тук под моста, като се е правил на клошар.
разследващите допускат, че той е имал и съучастник. Всъщност, убийството става само на метри от автокъщата, която жертвата притежава. Но за да се стигне до това място, трябва да се направи през следващото кръгово движение на околовръстното обратен завой. Най-вероятно са следили жертвата, кога напуска автокъщата, която е негова собственост, за да тръгне към центъра на София. И тогава вече са започнали да внимават дали ще спре на светофара, за да го застрелят там. Иззети са абсолютно всички записи на охранителни камери в района. Разпитани са вече над 25 свидетели. Това, която е тук, която са подали сигнала. Има и коли зад него, има свидетели, които в момента се уточняват, снимат се данни, които следва да бъдат разпитани и да разкажат какво са видяли. От моста ли излязъл човек, по тротуара ли се е движил. В информационната система на МВР, понеже ме питахте няколко пъти, има данни за наличие на криминалистически регистрации. Има и друга информация за него, но пак ви казвам, просто трябва да ни разберете, не може да споделяме информация, която би попречила на разследването. Иво, за какво са криминалните регистрации на Драгополов и могат ли те да дадат насоки за мотивите за убийството? Криминалните регистрации са над 20, голяма част от тях са от преди 2004 година, но това, за което той е разследван и за което по международно оперативно полицейско сътрудничество има информация за него, е, че е замесен в наркотрафика през територията на България. При това забележете на високо рисковия наркотик кокаин, вероятно залавянето на няколко големи пратки с кокаин от разследващите в България, т.е. загубата на такива големи количества от дрогата, може да бъдат един от мотивите за разчистването на сметки. Другата версия, която разследващите имат, е, че заради конкуренция на пазара, на вторичния пазар на автомобили, тъй като пък неговият официален бизнес е търговия с употребявани автомобили тип нов внос. Знаете, че през последната година и половина-две стагнацията на този пазар е изключително голяма. Иво Никодимов с последна информация за показното убийство с нощи. Amnesty International обвини Русия, че бавно убива Алексей Навални. В доклад на неправителствената организация се посочва, че опозиционерът е принуден да излежава присъдата си в лоши условия, а също и ще е подложен на мъчения в затвора. Кремъл отхвърля обвиненията. Трети ден Алексей Навални е в болничното крило на затвора, в който излежава присъда от 2 години и половина. В Инстаграм опозиционерът сподели, че има висока температура и кашлица, както и че част от съкилениците му има туберкулоза. Направеният му вчера PCR тест е отрицателен. Темата Навални попадна и в годишния доклад на правозащитната организация Amnesty International за човешките права по света. Според тях, критикът на Кремъл е поставен в условия, които могат бавно да го убият. Според нас той е поставен в условия, които са близки до мъчението. Да лишаваш човек от сън е форма на мъчение. Това, че го будят на всеки 1-2 часа е мъчение, както и отказът да му бъде предоставена медицинска помощ от лице, на което той има доверие. Русия и руските власти вероятно са го поставили в ситуация на бавна смърт и вероятно търсят начин да прикрият какво точно се случва с него. Вчера пред затвора се събраха десетки привърженици на Алексей Навални, които настояваха за незабавното му освобождаване. Част от тях, сред които и личната му лекарка, бяха задържани. Очевидно е, че руските власти нарушават правата му и ние сме длъжни да попречим това да се случва. Вече беше извършен опит за убийство на Навални, беше отровен с новичок, а сега е арестуван и поставен в неприемливи условия. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков отхвърли обвиненията. Той беше категоричен, че Алексей Навални получава същото отношение, каквото има към всички затворници и че при нужда от медицинска помощ такава му е оказвана. Европейската агенция по лекарствата трябва да се произнесе днес за актуализираната си оценка за ваксината на AstraZeneca. Вчера представител на агенцията коментира, че има връзка между препарата и образуването на кръвни съсиреци, но все още не е ясно какво причинява тази реакция. От Световната здравна организация заявиха, че въпреки притесненията около страничните ефекти от препарата, ползите от ваксината остават повече от потенциалните рискове.
Десетки държави по света преустановиха употребата на ваксината на AstraZeneca след съобщения за тромбози на имунизирани с препарата. Други ги ограничават за конкретни възрастови групи. А в трети страни, като в Румъния, например, макар ваксината да е разрешена за употреба, се среща масово нежелание сред гражданите. От СЗО призоваха да не се поставя акцент само върху рисковете, които препаратът крие. Ако говорим за съотношението риск-ползи, ваксината остава все така препоръчителна. Предимствата са много по-големи, що се отнася до намаляването на смъртността на вакцинираното население. От Европейската агенция по лекарствата вече съобщиха, че има установена връзка между ваксината на AstraZeneca и кръвните съсиреци. Но конкретната причина за този страничен ефект ще стане известна вероятно по-късно днес. А докато изчакват доклада, в Оксфордския университет временно спряха изпитанията с ваксината върху деца. Подчертава се, че няма притеснения за безопасността на доброволците, но решението е взето като превантивна мярка. Масовата вакцинация в Съединените щати ще започне на 19 април, а не както беше планирано на 1 май. Това заяви президентът Джо Байден. Това става възможно благодарение на усилията на цялото управление, демократи и републиканци, подчерта Байден. В страната могат да се вакцинират всички навършили 18 години, въпреки че вече се правят изпитвания на препарати на лица под 16 годишна възраст. Повече от 80% от учителите и училищният персонал вече са вакцинирани. Байден обаче предупреди, че страната все още е далеч от финалната права в борбата с вируса и една от причините за това е разпространението на мутациите на COVID-19. Трябва да подсилим и да разширим усилията на правителството в цялата страна и да се подготвим да победим истински този вирус. Това и правим. Осигуряваме достатъчно ваксини, мобилизираме повече хора, които да имунизират, създаваме повече центрове за вакцинация. Сега средно на ден се поставят около 3 милиона дози. Това са повече от 20 милиона седмично. Преминахме границата. 150 милиона ваксини за 75 дни. Първите 75 дни на моята администрация. Сега сме на път да постигнем зададената цел. 200 милиона дози в първите 100 дни от управлението ни. Хората с увреждания настояват за по-лесен достъп до помощни средства и до акумулаторни инвалидни колички. Въпреки, че отговарят на всички изисквания, някои от тях са принудени да си ги купуват сами. Парите, отпуснати за поддръжка и ремонт, също не достигат. Затова мъж с увреждания от варненското село Калиманци намира начин да помага. Вижте. Преди 25 години Валентин Великов е прикован към инвалидната количка след тежка катастрофа. През годините се сблъсквал с много трудности при ремонта на акумулаторната си количка. Затова решил да направи сервис и да помага на хората с увреждания от цяла Североизточна България. Който няма възможност аз ходя с колата, ги взявам, осигурявам оборотна и върна количка. Хората да могат да се предвижат през това време, докато тече ремонта на тяхните. Хора с увреждания, на които не им се полага акумулатор на количка, си купуват вече употребявана. Тогава обаче плащат за ремонтите сами. Другия парадокс е, когато имаш, ти даде държавата акумулатор на инвалидна количка, нямаш право на рингова количка, което е голямо неудобство, защото с тази голямата акумулаторна количка не можеш да влезеш до туалет, до баня, до легло, вкъщи да използваш, трябва и рингова. Хората с увреждания недоволстват още, че инвалидните колички се повреждат често, а парите за ремонт, които държавата отпуска, са малко. Компютрите са скъпи, електромотори, електромагнитни спирачки, всичко е скъпо. Парите не са достатъчни за акумулаторите и или доплащат хората, или да се помагам. Затова хората с затруднено придвижване настояват държавата да отпуска по-големи суми за поддръжката на акумулаторните инвалидни колички, а те да бъдат подменени с нови не на 10, а на 5 години. В София посрещнахме утрото с сняг и в момента продължава да вали. Кога да очакваме промяна? Сега ще разберем от Владимир Ковачев. Здравей, Влади! Добър ден! Да, сняг превалява не само в София, но и на места в северо-западната половина от страната. Акцентът днес обаче е силният северо-западен вятър, с който ще прониква по-студен въздух и той вече прониква. Сутринта температурата в София рязко се понижи, от плюс 6 градуса падна до минус 1. Почти в цялата страна е обявено предупреждение за опасни пориви на вятъра на места до 90 км в час, а в област Бургас предупреждението е и за значителни валежи. Подробности ще разберем след малко прогнозата. Това беше по-важното до този час. Отново ще бъдем заедно в 18. Останете с БНТ и приятен ден!